Къде си я баха майката? А те са три, не са две, виж. А, верно, станаха три. Бе, беха две до са. What the fuck? Айде, взека да изчезна. Не, там си. Е, гледай на телефона, ако не виждаш. Това е най-горното, почвам май да се къде. Не, там си. Е, тук виж. Да. Какви са тия трите? Не мога ти кажа. Да беха дронове, що са три. Ма майкато дрончета са баш. Ама, чак са, трябва се пахти огромните дронове. Много се шанта е. Аз даже като не гледам на телефона, не ги виждам. Няма повече зум. И са такива някакви странни шейпове. Ще гледаме после на видеото. Странни форми. И седат на едно място, не че. Нещо само се катерят нагоре надолу. Май си някакви дронове. Баси, мега си. Чакай, че ми се стана лошо. Забивай се свят, брат. Сега като кажат, ще виж. Ама добре се колкват в небето. Аз не ги виждам от тук лесно с око. Нали, без... Виждам някакви точки, малко са такива издължения. По хоризонтала, ама то... Да знаех и как се работи с фокуса. Е, станаха 4, братле. Аре, стига, бе. 5-6, виж. А, къде е 5? Е, тук отдолу, виж на телефона. Четвърто го виждам. Виж бе, виж на телефона. Петто го виждам. Три в триъгълник горе, отдолу са още две. Е, стига, бе. Какво става тук, е? Шест копалета станаха и... Е, сега по-що ти покажа, като го свалиме клипчето, ще ти покажа то едното отляво, много странно изглежда, като някакви три точки, бъдете. И се разпръскват копалетата. Чакай да...